дяскаричка. Значи, до два мотора вика каве до ушите. Не може да вземем до вечера. Ние ще се качим горе на чумата. Няма ли? Къде сега тогава? Реално ли има? Не. Не, бе, двама дойдоха, вика, сухо на барут. Сухо е. Не, бе, сухо е, двама... Няма. Значи са минали през лова и палим майката. Това е само идея. Ти не го знаеш. Те не го знаят, ти от тук слизат. Не, накрая си е бутане. История е бутане. Давай, стягайте един по един. Ще не бъде малко.